90% от детските площадки в Благоевград са обект на вандалски прояви. Това налага многократни ремонти, заявих от община Благоевград. Площадките в града са общо 75, а на част от тях са констатирани нередности, които са вследствие от вандалски прояви, като тези нередности са възложени за отстраняване. Това искам да кажа, че има доста изпочупени, които са опасни за децата. Дори тези, които са за малките, за 3, до 3 годишните, точно те са счупени и те са много опасни. Всичко е счупено, за тях специално няма люка, няма такава парзалка хубава, се за големите. Пясък няма, никакъв пясъчник. Проверки на детските площадки се правят ежеседмично, а при подадени сигнали веднага се проверяват.